Така. Мгм. Здравей, Петя! Остават, Здравей, Поли. остават всъщност една седмица до курса Цветята на доктор Бах чрез сугестопедия в Шумен. И всъщност, освен, че Академия, Май Академи, на която ти си главен представител и шеф и собственик, ще участваш като участник и си и домакин с Maya Academy. Защо ти искаш да се включиш в този курс? О, аз този курс го чакам с такова нетърпение. А, има много причини. Една от които е, че го чакам отдавна и вече искам най-после да го сбъдна. Аз обичам да сбъдвам мечтите си. Втората причина, обаче по-главната е, че имам много нужда от тази работа върху себе си. Имам нужда сама да достигна до някакви неща, но т.е. не с консултант, да отида на Да. консултация някъде, някой да ми каже, ти си такава и ти ще правиш това и това и ще пиеш онова и онова, Да. а да си потърся отговорите сама, но като че ли с учител. Аз обичам да имам другарчета по пътя и особено някой, който по-добре от мен ръководи. В такъв смисъл, че в случая с Баховата терапия това е много а, съществено знание и ти го имаш. И мисля, че самото преживяване чрез сугестопедия ще ми е много отключващо и като професионалист, сугестопедагог. И още една причина има, че обожавам да уча, обожавам да се задълбавам в различно знание, обаче чрез сугестопедия не съм го правила аз лично до сега и ще ми бъде като ученик и ще ми бъде изключително интересно. А какво ще се А, донесе ти, това? а какво ще ми донесе това? А, Сигурна съм, че ще ми донесе неща, които едно, че не мога да изброя в момента и второ, че няма и да се сетя. Ще има много изненади. Добре. Приятни. А какво ти Мгм. искаш да ми зададеш като въпрос? Аз искам да ти задам като въпрос това защо Баховата терапия върви ръка за ръка добре с сугестопедия. О, Защо пък? това е нещо, което всъщност те са родени едно за друго. Първо, защото и Баховата терапия е свързана с любовта, свободата, а, и творчеството, и хармонията. Така че всъщност сугестопедията покрива поне 4 от тези закона. Това е част от концепцията на доктор Бах. Също, но той не ги определя като закони. И Баховата терапия, която е свързана с това да разпознаем едни човешки състояния, толкова лесно влизаш в прикъсността, защото всичко, което човек преживява, някой вече го е написал, някой вече го е нарисувал, някой вече го е изпял. И всичко това така лесно се завихря в това да вкараш хората в една история, и да им разкажеш, да им представиш тези състояния, те да могат да се вживеят в тези неща, да съпреживеят преживяванията на героя Захир, на Беатриче, фето на Беатриче, която ще предвожда Захир в това негово невероятно пътешествие. И всичко това да стане по един такъв неусетен начин, през красотата, през музиката, през цветовете, през красивите картини, през всичките игри, през които ще минем, че всъщност ти да не се усетиш как всичко това си го научил, както самия Захир, който е главният герой Мгм. в учебника Захир и 38-те ключа. Как ти се струва това? Струва ми се чудесно преживяване, но защо? Аз наистина питам защо а, е нужно изобщо да имаме това знание за баховите есенции. За Баховите есенции. Защото Мгм. това е един език, чрез който много лесно с...
всяка една есенция е описана един достъпен човешки език от самия доктор Бах. И всъщност ние можем да бъдем лечители на самите себе си. Той има всъщност едно есе, което се казва "Излекувай себе си". И всъщност ние можем да се превърнем, разпознавайки този език, ние с много по-голяма лекота и с много по-малко загуба на енергия можем да минем в следващото нещо, а да не стоим в едно състояние, в години да стоим в едно само състояние, защото живота познава единствено движението. Мгм. Определено искам да мина през това. Имам и трето защо. Три за щастие, нали Да, може да си задам. Защо трябва да бъде толкова дълъг този курс? Защото, нали, в крайна сметка, ти можеш да дойдеш, да ни разкажеш, да ни опишеш есенциите, на другия път да ги упражним. И така, наистина искам да знам защо да инвестирам това време в такъв дълъг курс от 40 часа. да, той всъщност е много кратък, изключително кратък е. Да, в И ще сравнение ви с се курсовете ни по стори. английски, това е кратък курс. Да, но той е и кратък и за самата Бахова терапия, обаче ще тези 38 състояния ще бъдат като ще, ще могат да влязат в съзнанието, в разбирането, като нещо, което все едно върви и няма да бъде отнето повече оттам. И всъщност да може да се спазят тези цикли и ние да можем всъщност в дълбочина и широчина тези състояния да ги опознаем, така че не да ровим и да гледаме нещо, а всъщност те да изникват в нас, като едно знание, което ние носим със себе си, е нужна тази цикличност и тези часове по начина, по който съм ги разпределила. М, От гледна точка на Добре. структурата, от гледна точка на сугестопедията. Иначе да, по-лесно е. И по-лесно ще ми бъде на мен всъщност да линейно да представя нещо, да кажа ето това е тук, това е това, това е това, това е това. Направете си домашна работа и елате следващия път. Но всъщност те ще останат като нещо, което го има по-скоро като знание, а не като познание. Не като нещо, което вече носиш в себе си. В ума си и в Мгм. сърцето. Да, в същността си. Да. Като нещо, което познаваш, Мгм. а не нещо, за което знаеш. Да, ние много често казваме това го знам, това го знам, това го знам, обаче всъщност ако не го ползваме в живота си, значи само сме го чували, не че го знаем. Да, И така че не е всъщност, наша същност. да, това е нещо, което когато то живее в ума ти и в сърцето ти, то винаги може да го извикаш след това. И то винаги да ти Мгм. откликне с тази свежест и с тази живот, защото ще го свържа с емоционалното преживяване. Мгм. Добре, чудесно. Добре, има още малко време, има и още няколко свободни места, така че ако някой проявява интерес, може да се свърже с My Academy или с мен, или като коментар да остави тук, или на houseofbach.com да види и да попълни формуляра. Благодаря ти за това решение да дойдеш в нашия град. За мен е истинска чест да ни гостуваш. За мен като сугестопедагог ще бъде истинска чест да преживея това, което преподавам. Само, че аз преподавам езици чрез сугестопедия и може би малко хора знаят, че това, което се случва по време на ученето на езиците и придобиването на тези знания е живото променящо, а не само езиконаучаващо. И същото Абсолютно. нещо е и с а, Баховата терапия, предполагам. Да, да, така е. Това е един страничен добър ефект и един бонус, а, Мгм. което, в което като
това, което може да бъде много трансформиращо, може да бъде променящо, просто може да бъде Мгм. променящо фокуса. А, и наистина има психотерапевтичен ефект и това казват всички, всъщност. И като Да, моменти да. на вдъхновение, на Мгм. прозрение. Така че да, самия курс има такъв психотерапевтичен ефект. Мгм. И е много ценно, че е наживо, защото в последно време нали, имаме много възможности онлайн да се включим в най-различни курсове, които не са в нашия град Шумен. И слава Богу, че имаше такава възможност, изникна. Обаче живото преживяване е съвсем различно и наистина сме привилегировани, че ти избра да дойдеш при нас, защото иначе пък ние постоянно трябваше да търсим Варна или София за такова нещо. А, не винаги е позволимо и възможно, така че за мен това е сбъдната мечта. Аз когато си основах центъра, една от причините беше да имам възможност да правя такива курсове, които иначе ги няма в нашия град и са изключително ам, м, животоспасяващи, но ние шуменци трябва все да отидем във Варна или в София, защото в Да, Шумен няма нещо. Ето сега в Шумен има нещо. Ще има. да. На Да, другата и седмица. надявам се, да, желая да имаш все повече, все те различни събития, които да бъдат като една палитра такава богата и да е, освен езикова школа, да е нещо, което да Мгм. е такъв един светлик за Шумен и за събитията в Шумен. Какво да бъде? Светлик, светлик. Аха, добре. Знам, че ще науча и нови думи от теб, защото си много, много богата и цветна на думи. Така че от всякъде ще се обогатя. Аз лично, надявам се и дамите, които са с мен за компания. Да, абсолютно всеки един Да. участник от Мгм. заформилата си група е много интересен и аз наистина нямам търпение и с голямо удоволствие ще бъде Мгм. в Шумен, наистина. Мгм. Супер. Добре, Благодаря ти, Поли. и аз, чао и до скоро. Чао, чао.